сърце. Сега искам да поканя тук при мен на сцената вашият кмет на община Долни Дъбник, господин Борислав Станемиров. Аплодисменти за него. Скъпи съграждани, уважаеми гости на град Долни Дъбник, дъбничани! Всяка година, в средата на лятото, по Свети Илия, дъбничани от всички краища на България се събират в родния град. На този ден ние почитахме историята и спазваме традицията. Събираме се, за да си спомним миналото, да поговорим за настоящето и да помечтаем малко за по-добро бъдеще. Защото поколения дъбничани са градили съвременния облик на нашия град. Дали са частица от себе си, от своя талант, от своя труд, от своите мечти, за да живеем днес в този